Приказка под дъгата. Започваме. Приказка за тиква. Няма такава приказка. Приказка За дядо и тиква. Приказка за дядо и ряпа. Поникнала в градината на дядо една ряпа. По-голяма. Ряпата пораснала голяма. По-голяма. Расла ряпата и станала една огромна ряпа. Много ми харесва. Излязъл дядото и видял огромната ряпа. Каква голяма ряпа! Уха! Я аз да си я извадя! Бре! Тя се не поклаща! Извикай бабата. И дядото извикал бабата. Каква е тази голяма ряпа? Леле, какво да правя, дядо, сега казвай? Бабо, стига си говорила. Хващай се за мен и започваме да дърпаме. Както кажеш, дядо, така и ще направя. Дърпали, ряпата се не поклаща. Дотичала внучката. Хайде да дърпаме! Дърпали дядото, бабата и внучката, но не могли да издърпат огромната ряпа. Тогава внучката се сетила. Ей, да извикаме Шаро! Шаро! И Шаро излязъл на двора. Дърпали дядото, бабата, внучката и кучето, но не могли да издърпат огромната ряпа. Тогава извикали котката.
ряпа. Бабата, внучката, кучето, котката не можем да я измъкнем. Остана да повикам мишката. Дотичала и Гризана. Та сряпа! Дружно ряпата измъкнали и в къщата на бабата и дядото я замъкнали. 3 дни яли, пили и се веселили. Ето това беше дружна приказка. Под дъгата.